С серия от събития за малки и големи, Пещера отбеляза своя празник. Началото на програмата бе поставено на 5 май. С изложба събрала в себе си голяма част от даренията на големия български режисьор и почетен гражданин на Пещера, академик Людмил Стайков. Какво е дарителството? То не е просто кауза, то смятам, че е една вътрешна потребност, едно така състояние на духа, когато човек е решил да сподели това, което има с другите и да остави светла диря след себе си. Такъв дарител ние имаме уникалната възможност да бъде тук сред нас и да подари своята лична библиотека в продължение на няколко години на читалищната библиотека в нашия град, за което се, разбира се, сърдечно благодаря. Повече от 672 тома от неговото дарение, което ние съхраняваме отделно от останалия библиотечен фонд, за да не се смесва. Повече от 672 тона вече са обработени, те са в електронния каталог и са на разположение на нашите читатели. Много съм развълнуван, за мен е чест, за вниманието, което ми е оказано, и съм много щастлив. Аз съм роден в София. Не съм от Пещера, но от Пещера са моите родители. Много дължа на тях. И те са от този град. Затова и той ми е толкова скъп. Защото семейството е нещо изключително, особено в нашето време, за изграждането на хората. Изключително нещо. Имах вече възможност да разговарям и да отправя някои думи към гражданите на Пещера чрез пресата и журналистите, които дойдоха при мен. Казах им, че в този град има някаква енергия, която идва през столетията. И който се докосне до тази енергия, има опора за цял живот. Обичайте го този град. Той ще ви се отблагодари. Не трябва да пропускате нито един ден да се отиде така, просто без да сте направили нещо за него. Даже нещо дребничко. Едно хвърлено буклуче на земята да дигнете, за да остане чист града. Тук за първи път съм видял кино в живота си. За първи път. Прожекцията продължаваше 7-8 часа, защото изпращаха, след като обиколи всички киносалони на България, това, което останало от лентата, да се завърти в Пещера. Филмът трябваше оригинално час и 20 минути, но тук продължаваше около 7 часа. Всеки 2 минути лентата се късаше и не излизахме да се разхождаме, докато залепят парчетата. Налагаше се да ги гледам 2-3 пъти филмите, за да мога да събера в съзнанието си какво съм гледал. Така че това е нещо, което не се забравя. Случи се така, че тук бях 43-та година за първи път. Избягахме от София, родителите ме доведаха, защото падаха бомби. И трябваше там при всяка сирена да тичаме в мазето, за да не падне бомбата върху нашата къща или върху кооперацията, в която живеехме. Казаха, в Пещера няма някакви обекти толкова важни, може би ще занесат бомбите на друго място, дето има по-важни градове за бомбардиране. И така попаднах в този период в Пещера. А това беше времето, което трябваше да постъпа в първо отделение. И се записах за пръв път в училище, тук, в сивото училище на Пещера. За пръв път изписах буквата А, Б, В, Г. И с тези букви написах думата мама, родина, България. Това не се забравя. От тук тръгна всичко. Благодаря ви за вниманието. Трогнахте ме. Уважаеми академик Стайков, за мен е истинско удоволствие да ви приветствам с добре дошли. Истински бях развълнуван, когато разбрах за вашето дарение, защото вие с това дарение ще оставите част от вас тук в нашата община Пещера. Ние, които ви познаваме, ще предадем това на нашите поколения, които ще четат за вас
и ще запомнят по това, което вие оставате тук, на територията на нашата община, за нашата общественост, за нашето читалище и нашата библиотека. Истински съм щастлив, че мога да ви връча една от най-добрите награди на община Пещера, а тя е дарител на община Пещера. Все сърце ви желая много здрави и творчески успехи. Бъдете здрав и винаги в Пещера сте добре дошъл, защото това е вашия град. Академик Стайков, искам да ви благодаря от своя и от името на всички наши съграждани за безценното дарение, с което направихте Пещера много по-богата. Богата с история, богата с наследство, богата с бъдеще. Но още повече искам да ви благодаря за друго нещо. За това, което оставихте на целия български народ. Говоря от свое име, знам, че по подобен начин го е почувствал всеки. Благодаря ви за това, че с филмите, които направихте, ме накарахте да се чувствам горд, че съм българин. Да обичам българската история, да я пазя и да знам, че най-важно е тя да се захрани такава и да бъде предадена. Благодаря ви! Празникът продължи на централния площад, където за гостите и жителите на Пещера бе подготвена богата музикална програма. Сред специалните гости-изпълнители на празника бяха Невена Цонева и Георги Христов. Вицепрезидентът Илияна Йотова, вицепремиерът Борислав Сандов и министрите Георги Гьоков, Христо Проданов и Иван Иванов, ръководители на държавни институции, кметове на общини, почетни граждани на Пещера, бяха сред специалните гости на празника. В тържествената заря проверка участваха представителни роти на силите за специални операции с командир генерал-майор Явор Матеев. 6 май, ден на храбростта, празник на българската армия и ден на град Пещера. Подножието на Родопите има един град с многохилядна и динамична история. И това е Пещера. Град интересен и многолик. С истинска история, съвременност и онази щипка от Ориента, която прави Пещера така интригуващ и незабравим. Град Пещера е запазена територия на спокойствието. За бързаното време на 21 век сякаш няма власт над тях. Закътан сред склоновете на планината, Пещера е като пръстоцветен накет на свещената земя, на която е издигнат. Земите ни пазят светилища, храмови, кули и крепости, които напомнят за славната и изстрадали дни от миналото на нашия китен родопски град. Днес, на вечерието на Свети Георги Победоносец и денят на българската армия, обединяваме чувствата си към родният ни град. Днес сърцето на всеки го от нас се вълнува от радостта и емоциите на празничните събития, от надеждите и желанията ни да продължим развитието на Пещера като европейски град. Обединява ни отговорността това да бъде съпричастност и в празниците, и в делниците ще съградим нашето общо бъдеще такова, каквото го желаем. За мен като кмет на града има особено значение фактът, че вече трета година сме заедно. Заедно в емоцията и настроението на празника, заедно и в работата, която вършим за доброто на нашия град. И през настоящата година продължаваме работата по инфраструктурните проекти, които не само променят обликът на Пещера за десетилетия напред, но които черпят бъдещето на нас и на нашите деца. Водени от мисълта, че истинската ценност на един град са неговите жители, работим отговорно и целеустремено във всички сфери на обществено-икономическия живот. Обновяваме училища и детски градини, подновяваме инфраструктурата. Приоритет в нашата работа е развитието на образованието, културата, спорта и туризма. Продължаваме мерките по възстановяване на уличната мрежа в целия град.
обособяване на нови зони за отдих, детски площадки, спортни съоръжения за цялостно благоустрояване на жилищните квартали. Създаването на нов облик на града ни изправя и пред нови предизвикателства за всички нас. Да си грижим заедно за новите придобивки, да им се наслаждаваме, но и да ги пазим. За да продължим да променяме облика на Пещера, за да живеем в един истински европейски град, да създаваме самочувствие и на поколенията ни след нас. Скъпи съграждани, на този ден засвидетелстваме почитта си към историята и традициите ни, защото нашия град има богато културно-историческо наследство, запазено още от времето на траките. Горди сме с хилядолетната си история, с развитието на книжовната и просветната дейност в нашата община. Безспорен е и приносът на нашите съграждани от близко и далечно минало, оставили светла диря националната ни история. Днес ние честваме 146 години от Априлското въстание. Тази епопея на духа и българската драма удивила света и Европа и доведе до изгрева на свободата и изграждането на третата българска държава. В навечерието сме на 9 май, денят, в който целият свят и ние ще чакаме, че ще честваме денят на Европа и 77 години от победата на фашизма. На този ден ние отново ще си кажем на глас: нищо не е забравено, никой не е забравен. Уважаеми пещерци, в днешния празничен ден нека си пожелаем здраве и благоденствие. Нека Свети Георги ни донесе вяра и сили, да ни вдъхне кураж и увереност за доброто на нашият обичан град. Честит празник! За нас, за президентската институция, е огромна чест, че тази вечер сме поканени да бъдем заедно на този красив празник. Наистина е голяма привилегия да дойдеш в Пещера точно на 5 май, един от най-красивите и китни градове на България, тук, в дивните поли на Родопите. Не случайно 5 май е празник на Пещера. 5 май в навечерието на големия и светъл християнски празник Гергьовден и на денят на българската армия, на българската храброст. Много трудна е историята на този край. Не е изключение и Пещера. И тук беше запалено пламъчето на Априлското въстание, за да се разгори в буйния огън, който накара целия свят да обърне внимание на един малък, но много изстрадал народ, който обича свободата и който дава най-свидните жертви, за да я има. Тук пещерци криеха оръжието не някъде, а в църквите, там, където е вярата, която ни спаси през тези цели 5 века. Криеха го в къщите си и дадоха също свидни жертви, за да я има днес нашата родина, за да я има днес България. Няма да забравим този подвиг. Няма да забрави и тази вековна кула, която е един от символите на този град. Казвали хората Сахата, по нея си сверявали часовниците. Тази кула, която става синоним, образ на вярата, на надеждата и на толерантност. Защото Пещера няма съдбата, слава Богу, на батак. Спасена от един духовник, от един учител, от един турчин, който става да гради след освобожденска България и който казва, че само през трупа му от тук ще мине баши бузука. Вие, уважаеми граждани, сте най-голямото богатство на този град, защото във вашата кръв, във вашите вени тече кръвта на хора, които знаят, що е свобода, колко е важно всички ние да живеем заедно, колко е важно да има толерантност помежду ни, защото само така се гради държава. Уважаеми дами и господа, малко е да кажем, че живеем днес в много трудно и размирно време. Тежко ни е на всички. Дълга е българската история, повече от 13 века. Не една и две мечти са изгорели в кладата на тази история. Но винаги сме побеждавали тогава, когато сме били заедно. Само заедно можем и днес камък по камък да построим нашите часовникови кули с нашата вяра и с нашата надежда. И това да оставим и завещаем на децата си.
точно в този труден период. Не бива да има нови разделителни линии между нас като хора. Не бива да се обръщат българи срещу българи, защото този, който дръзне да направи това, ще получи присъдата и на историята, и на поколенията след него. Няма как. Утре, за празника, за 6 май, ще припомня думите на един голям български пълководец, голям български герой, който казва следното, полковник Дрангов. За да побеждава България, има нужда от вдъхновяващи характери, а не от безмълвни и роболепни самопоклонници. Честит празник, скъпи приятели, да живее България! Празничната програма продължи няколко часа, като от община Пещера се постараха да предложат за всеки вкус по нещо. Честит празник на всички граждани на община Пещера. Искам специално да поздравя кмета господин Младенов, неговия екип, заместник кметовете, общинския съвет, общинските съветници, за това, че Пещера, за съжаление, една от много малкото общини в България, която не допусна в тяхно лице, те не допуснаха да заболее от една от най-страшните болести за България и това е обезлюдяването. Честит празник и на вас и на тях. Честит празник. Финалът на вечерта постави концерта на Меди и грандиозна заря.